Моля, виж по-колега с камерите в десния ъгъл. Забрено 5 лева снимка. Не, майтап няма. Няма измама. Момиче смятка. Кой ти даде право да ползваш такива модерни вещи в храма на културата? Грях, Господ ще ви накаже, млада девойка. Грях имаш, защото пишат в черния списък Фербера там. Колега, не се ускорявайте от темата, продължете, моля. Ако можете да стигне на английски... Вижте, тук са и колегите от пожарната. Те снимат. Покажи на хората. Да, господин. Нямаме с мене снимка. Дайте да направим какво се снимка. Добре, господин, отивайте всички, сега ще снимам. Демонстрирам, видя Не, господин, нека да не мечтачно какво ви направим. Като един от тая племените в Сме достатъчно хора. Я говорих малко, това са много важни открития в историята на света. Кулата в Пиза. това е брат паметника Шипка. Това е град паметника Шипка, известен още като българската Монализа. Това е Зонев. Аз съм дежурен, Това е Зонев Стран. Оле, пак дежурен. Митъл Варфа. Това е минути няма. Спил Варфа. Коте мадра? На подавате това е храм. Това е храм паметник. Това е боен патрон. Ще отидат стрелят и застрелят. Оставяме бомба в сала. Не минайте през камерата. Дай тук ме този патрон. Кажи за Мадара, бе. За Мадара. Кое Мадара? Тук извън седмицата сложили. Колко е отпечатък. Вижте колко сме непохватни. Това е било куршум са ляли на някои. Нашъл на перона, плашен се облял. Той е магнит, колега. Това е магнитен шум. Той се противстави вампири. Това е Мадара. Мадара. Къде са мадете? Мадура, бе. Не. Ще има България. Край.